от проекта и от тук нататък предстоят много още лекции. Понеже това е първото ни събитие, ще започна с това какво всъщност лекции в бара представлява и какви цели си поставя всъщност пред себе си. Най-основното е, че това са лекции, но това не са онези лекции, на които сме свикнали да присъстваме. Те нямат за цел просто да създадат и да оставят във вас фундаментални знания. Хората, които ще застанат за тази трибуна, развиват научна, артистична, хуманитарна или всякакъв друг тип дейност, но те ще стъпят на тези знания, за да ви покажат, че отвъд тези знания има нещо повече. А тяхното любопитство, което ги е накарало да продължат напред, е именно ценността на това, което всъщност ние ще покажем тук. Понеже едно нещо, една концепция, една идея или каквото и да било друго, не може да бъде видяна през очите на някой друг по абсолютно същия начин. Именно това е ценното. Да започнем да мислим, но не просто рационално да възприемаме това, което виждаме, а да разбираме, че начина, по който другия вижда и чувства нещата, могат да обогатят и нашия живот. Това е основната идея на лекции в бара. И понеже такова едно събитие няма как да се случи без подкрепата на много хора, бих искала да започна с това да благодаря на хората, които го правят възможно. Започвам с Mixtape, понеже Mixtape бяха хората, които първи дадаха палец на идеята и благодаря на екипа. Защото в противен случай щяхме да бъдем на улицата и да си говорим. Продължавам с... Само една секунда. Благодаря. Продължавам с нашите приятели и партньори от Форум Ключ. И понеже така или иначе ние не просто, как да кажа, споделяме едни и същи виждания, но в общи линии Форум Ключ правят нещо, което ние искаме да направим години преди нас. Позволявам се да ви поканя на тяхното събитие, което ще се проведе на 8 април и всъщност цели да покажа млади хора, които са вдъхновяващи, които правят нещо от сърце и душа. Така че ако искате да получите повече информация, насърчавам ви за това да отидете на техния сайт и да потърсите билети и възможност да присъствате. Продължавам с партньорите ни от YadHub, които ще ни помагат и до тук ни помогнаха за това събитието да бъде разпространено и да достигне до повече хора. На техния пък сайт може да откриете много информация за стажове, за младежки инициативи, доброволчески програми, все неща за млади хора. И не на последно място бих искала да благодаря на Българския съюз, Българския фонд за жени, който всъщност подкрепи тази лекция днес. И така стигаме до дългоочакваната тема. Виждам, че мъжете са нетърпеливи, аз затова бързам да започна. А именно феминизма. Причината, поради която реших да започна с тази лекция, понеже аз съм днешния лектор, естествено аз си го правя, що пък да не си говоря аз. Не, просто реших, че ако има нещо, което в моята глава, както казах, идеята за мен е да се минава отвъд някакви стереотипи, за които имаме за идеи или за проекти или за концепции, които виждаме всеки ден около нас. И ако има нещо, което за мен лично се е променило, то това е идеите, които имах свързани с феминизма. Мисля, че основните неща, които за мен се промени свързано с феминизма е това, че аз мислех за феминизма, както смятам, че всеки един от нас има идеи. Дали добри, дали лоши, но всеки ги има. Но аз мислех за тях като заключени в дадена организация. Значи тази организация е феминистка. Ясно. Тази идея е феминистка. Или този човек е феминист или феминистка. Така или иначе, обаче, това са просто идеи. Това са щампи, които ние слагаме. Само, че за тези щампи седят хора. И седят идеи, които имат за цел да достигнат до нас. Те имат за цел да подобрят нашия живот. Иначе, какъв е смисъл? Никога преди това не съм си мислила. Когато си на 8 години и примерно се възмущаваш за това, че момчетата имат повече възможности за това какво да обличат или какво да правят, не си мислиш, аз съм феминист.
Не си го мислиш и когато си на 14 и през половината от времето си прекарваш, за да пазиш морала си, не знайно от кой и от какво, а другата половина за това все пак да се харесаш на някой. Не си мислиш, че си феминист. Не си го мислиш и когато си примерно на 27 и ти зададат въпроса защо още нямаш деца, защо не си омъжена, какво става, нещо интересно и така нататък. И точно това е причината, че тогава не си кажеш, виж какво, аз съм феминистка и това е причината все още да не съм се омъжила. Идеята е, че няма смисъл от тези щампи, от тези концепции, ако те не правят нещо повече за нашия живот. И в крайна сметка феминиста е нищо повече от човек, който вярва в политическото, социалното и икономическо равенство между половете. Ура! Но така или иначе, тази концепция е точно толкова обща, или поне на мене ми звучи точно толкова обща, колкото да кажем, че човека ходи на два крака. Ако за вас красотата на вашата половинка или вашата лична красота не е модел и етикет от Playboy или от Cosmopolitan, ако не ви допадат и не се смеете на шеги, които са свързани с липсата на женски интелект или с липсата на морал в жените и не смятате, че шамара е възпитание, а е насилие, повярвайте ми, не ви трябва дефиниция, за да знаете, че сте феминист. Дори и малка част от вас. И точно тук идва ценността на това, което всъщност сам по себе си, самата по себе си идеята за феминизма трябва да направи. Нека ви попитам нещо. Колко често сте попадали случайно или не в дискусия за идеите, свързани с това какво феминизма всъщност иска да направи? Добре, една ръка. А сега нека ви попитам колко често сте попадали в дискусия за обесценяването на женската красота, за меркантилизирането на младите хора, възпяването в песни и извисяването на това в медиите. Всеки ден. Да, така е. Представете си сега, че слагате очила и виждате всичко през феминистка гледна точка. И само на мен ли ми изглежда, че всичко това, което се случва около нас, в крайна сметка е резултат от стереотипите, които налагаме за това какво трябва да направи жената или какво трябва да направи мъжа в живота си, за да бъде истинска жена или за да бъде истински мъж. В крайна сметка, именно тук идва възможността и стойността на това да се говори за феминизъм. Вярвам в това, понеже смятам, че ако поставяме твърде много очаквания, твърде много идеи за това какво всеки от нас трябва да направи в зависимост от това в какво тяло се е родил, поставяме твърде много лимити. Първо пред себе си и след това пред другите хора. Аз не съм тук, за да ви убедя в нещо. Не съм тук, защото съм специалистка по темата за феминизма. Не съм тук, за да ви направя феминисти против волята ви. Тук съм, защото се надявам, че ще ви оставя усещането, че имате нужда да преоткриете феминизма по свой начин. И тази концепция просто да излезе и да влезе във вашия живот, без да мислите за нея като феминизъм, организацията или човека, а като феминизма. Нещо, което може да ви накара да минете отвъд очакванията, които хората имат за вас и вие имате самите за хората. За жалост и това е моето усещане и това е нещо, което според мен е важно да бъде коментирано. Все още живеем в патриархално общество. Общество, което поставя в центъра мъжа. Общество, което определено оставя усещането, че единия пол превъзхожда другия пол. А това е мъжът, който превъзхожда жената. Статистиките, въпреки че аз не ги харесвам, но статистиките малко или много са тук, за да ни покажат именно това. Факт е, че 13,6 е процентът на разликата между работещите хора, между мъжете и жените в заплащането. Разликата между пенсионерите е 40%. Проблемът с неплатения труд в България, това е целият труд, който примерно една жена или един мъж извършва в домакинската работа или помагайки на свои близки. Все още жената работи 7 пъти повече от мъжа и прекарва повече време в неплатен труд.
и 3 пъти повече в грижа за децата, за сметка на това време, което прекарва мъжа. Не само това, макар в правителството, и знам, че голяма част от това ще се изненадат, на ниво медии изглежда като че ли жените имат доста добра позиция в политиката. За жалост обаче не е така. От 240 депутата, 56 са жените в нашия парламент. В местната власт нещата седят още по-зле, бих казала, за жените. Изключение може би прави София, където от 61 общински съветници, 23 са жени. Но в Пловдив от 51 общински съветници, 11 са жени, във Варна от 51 са 11, в Бургас от 51 са едва 8 жени. И това малко или много показва, че все още сякаш не сме намерили своето място в политиката. Проблемът с домашното насилие остава и мисля, че всички от нас го знаем. Всяка 4-та българка е жертва на домашно насилие. И според изследване на МВР, основната причина, която хората посочват за домашното насилие е финансовите проблеми. Едва 10% посочват, че всъщност жената има неравностойна позиция с мъжа в семейството. За мен лично това не звучи добре, но това са просто статистики. Идеята на феминизма и идеята това, което носи той самия, концепцията и принципите на феминизма са точно това. Да отидем отвъд това. Защото феминизма не просто сканира по повърхността, той не просто вижда неравнопоставеност между половете и статистиките, но той всъщност се опитва да разбере къде и как са се формирали тези неравности. И понеже мисля, че е ясно какво всъщност иска да постигне феминизма, според мен едно от най-важните неща е именно как си представя феминизма да го постигне. И това е, че чисто и просто той цели да премахне всяка форма на сексизъм, експлоатация и дискриминация. Сексизмът сам по себе си, думата сексизъм и терминът придобиват популярност през 60-те години, когато всъщност феминистките движения стават все по-силни и се смята, че думата произлиза както от думата расизъм, рейс, раса или хора, които са дискриминирани на основата на това, от коя раса произлизат. Също и с секс, понеже, както повечето от вас знаете, секс и джендър не са едни и същи неща. Секс е биологичния пол, който всеки един от нас носи, в зависимост от това в какво тяло е роден, а джендър е социалния. Това, което вече е създадено в обществото. И на базата на това, именно целта е да се премахне всякаква форма на сексизъм. И като всяка популярна някакси концепция и идея, и тази е натоварена с много предразсъдъци, с много стереотипи, един от които е, че жертва на сексизъм могат да са само жените. Или че сексизмът е привилегия само на мъжете. Далеч обаче не е така. За разлика от шовинизма, където враго за женската еманципация са именно мъжете, то в сексизма се разглежда повече като обществено мнение, като обществени очаквания за това какво се очаква от един определен пол. Сам по себе си сексизма има за цел да поддържа конструкцията на обществото и когато той е на институционално ниво, когато казвам на институционално ниво, нямам предвид само държавните институции, а имам предвид дори и семейството като форма на институция, дори училището, той цели да поддържа патриархалността и патриархалното общество. Да. Патриархалната система на функциониране предполага естествено поставянето на мъжа в авторитарна позиция над тази на жената и поддържането му като основен притежател на власт и на авторитет. Няколко са основните характеристики, които са свързани с патриархалното общество, а именно, че мъжката доминация в взимането на решения е основна и то не само на семейно, но и на обществено ниво. Мъжката идентификация е изразена в асоциирането на мъжа с качества като контрол, сила, убедителност, рационалност, силна работна етика и конкурентност.
И разбира се, централизацията на мъжа в различни форми на активност, разкриващи го като основен източник на прогрес и развитие. Проявленията на тези характеристики биха могли, смятам, всеки един от нас би могъл да ги открие в живота около себе си. Но по-важното според мен е как и защо се продължава това, как и защо се е наложило това да формираме или да поддържаме това неравенство. Един от основните източници на власт и източник на авторитет за мъжете е именно историята. Така или иначе, в годините, когато достъпът до образование за жените не е бил толкова лесен, както за мъжете, това е предопределило малко или много мъжете като разказвачи на историята. Това само по себе си е дало власт на мъжете да разкажат за жените такива, каквито те са ги виждали и такива, каквито те са смятали, че трябва да бъдат в историята. И замислете се колко на малко на брой са всъщност жените, които са изградени като обществено важни личности. Героичната същност на мъжете от предосвобожденската българска действителност са силно вкоренени в нашите разбирания за сила, за дълг, за преданост. На фона на тези романтизирани образи обаче са поставени едва няколко образа на жени. Да вземем за пример, понеже съм сигурна, че всеки един от вас в момента прехвърля в главата си такива образи, да вземем за пример Райна Поп-Георгиева и Баба Тонка, които са еталони за женска сила и за жени, които са отдали това, което са можели на революцията. И в крайна сметка те са били разгледани и тяхната дейност е била фокусирана именно в типично женски дейности, а именно бродирането и грижата за дома. Никъде обаче не се споменава за жените хайдути, за които вече имаме достатъчно много данни. В нито един учебник не можем да научим за тях. Сред тях са Сирма войвода, родом от село Тресонче, Румена войвода от Гешево, Цвета войвода, Гуга, Рада, Бояна, Гроздана, Тодорка войвода, Янка войвода и много други. За Сирма войвода народният разказвач казва: дека се е чуло видео, мома войвода да бидит на 70 се имени на тия гори зелени. За Ангелина войвода той казва: най-напред си иде мома Ангелина, в лева ръка носи алов байряк, а по нея върве бугарска войска. Образът на жената преди освобождението е бил систематично изграждан в дома. В процеса на създаване на стереотипи основната роля има фолклора в крайна сметка. За да гарантира стабилност на социалния ред и спазване на нормите, се създават култура на мълчанието, култура на срама. Жена, коя уста има, език нема, е не девойче, а ангел. А жени неспособни да стоят мирно и тихо, които не слушат и не се подчиняват, Господ превръща в мачка и магарица. От жената в традиционното общество не се очаква да мисли, понеже знанието е привилегия, която е запазена за мъжете. Размислена жена не прана ходи. Сляпа кокошка, кога прогледа, иска да се качи на петела. Тежко на нас къща, в която жената налага кълпак. В същото време жените не могат да разчитат да си намерят мъж, когато поискат. Народната традиция припомня, че мъжете са онези, които са активни, а жените са именно исканите. Жени сина кога сакаш, а па черпка кога можеш. Жени сина кога щеш, а дъщеря кога искат. Освен всичко друго, възпитанието на жените пък е било сред най-естествените и препоръчвани неща на мъжа. Би кожуха по-топъл, би жена си по-мила. Жената от закон не отбира, от дърво по-отбира. Щипи прася, докля е в корито, би жена, докля е рано. Да, макар днес да изглеждат много смешни и забавни тези... Представям си, че всеки от вас се пренася малко или много в това време, в което
Това не просто се е предавало между хората, но са били истински съвети. И това са били истински препоръки. И в крайна сметка не е чак толкова далече това време. В периода обаче след освобождението държавата е търсила своя път към модернизация и именно това е наложило една такава тенденция за постепенно засилване на еманципацията на жените. И макар това да е търсен процес в новоизграждаща държава, новият български елит, съставен от мъже след 1878 година, действа в синхрон с доминиращия двуполов модел. И не е, че мъжете са истински политически, а жените са естествено домашно ориентирани, остава. Сред най-пламенните защитници на стария патриархален ред не са само нискообразованите консерватори, които още помнят времето на аграрното общество, но дори и високообразовани депутати, като Стоян Михайловски, например. Едно от малкото предимства на Османската империя, които той вижда, е именно в подчинението, което жените са имали по това време. Той казва: жена не дръзваше да проглася еманципация от дълга женски. Мома не смяеше да изявява наклонност към свободност и ергенски. Който разуста би имал на Мегдана да викне: и девойки депутатки, защо да няма в нашите събрания? Той се чете професори десятки. Изненадата от това, че жените търсят своето място и абсолютно логично откриват, че ако мъжете имат място в изграждането на новата държава, то и жените имат логичното право да имат това, не е до там добре прието. Фактът, че традиционното патриархално общество не е насърчавало образованието сред младите момичета, поражда и сериозно разминаване в разпределението на занаятите. През 1900 година средното ниво на грамотност в България е едва 29,8%. 45% е при мъжете и 14% при жените. Това рефлектира сериозно върху разпределението. Женската работна армия се посвещава почти изцяло на земеделието. 94,7% от жените остават в земеделието. В индустрията и занаятите са били заети 147 000 души, от тях 133 000 са мъже, а едва 13 000 са жени. С търговия са се занимавали общо 61 000 души, от които само 757 жени. В държавния апарат разминаването е още по-сериозно. От 32 581 души няма нито една жена. А в местната администрация от 16 000 само 28 са жени. Един от най-бързо, така да се каже, секторите, който определено вижда равноправие и започва да се вижда сериозно феминизиране, е именно образователния сектор. И през 1930 година броя на учителите е почти изравнен. 13 000 са мъжете и 12 000 са жените. Това обаче не се харесва много на мъжете държавници и се въвежда закон, според който жените, които са омъжени учителки, нямат право да преподават. И причината е, че тяхната бременност би могла да развращава учениците. Димитрина Иванова, която всъщност е председателка на Българския женски съюз, е една от жените, която всъщност застава най-много срещу този закон, понеже вижда, че това цели абсолютно целенасочено да изтика жените от тази професия. Освен това се намалява се заплатата на жените с 10%, което в интерес на истината на мен лично ми беше много интересно, защото по някакъв начин ми отговори на някакви въпроси, които в момента се случват в днешно време с образователния сектор. Нищо обаче не се знае и за нея. Димитрина Иванова е една от жените, на която днес дължим именно правото си да гласуваме. Нищо обаче не сме чували и за други жени, като Анна Карима, Вела Благоева, Екатерина Каравелова, майка на Лора Каравелова, Вера Златарева. Самата Димитрина по това време е и обект на много презрение и нейните карикатури се появяват в доста вестници. В крайна сметка обаче жените получават поне частично своето право да гласуват, като през 30-та година жените, които са женени и които са вдовици, имат право да гласуват, но за необвързаните това остава все още мечта.
През 1947 година обаче тази си мечта се осъществява и то не за друго, защото през 1946 година на пленум на Българския народен съюз прозвучават гръмките слова на Георги Димитров: жената е другар, жената е човек, жената е майка. За нас започва нова ера. Жените започват да влизат навсякъде и започват да стават равностойни на мъжете. По списанията на престижното женско списание "Жената днес" са другарки за подражание, строителки на комунизма. Сред темите на списанието са какви ли не неща. Едни от които са хигиена на брака или колко често другарките е редно да споделят любовта си с своите другари, като всичко е съобразено с натоварения график на другарите. Теми като красотата на другарката, теми като ревност и изневяра. Социалистическата жена работи в завод, ТКЗС или лаборатория. Жената човек е модерна и седи модата. Има по-малко деца, но е по-еманципирана и независима от всякога. Политическия елит насърчава активно навлизането на жената в работата. Съответно обаче с това тя е длъжна да изпълнява демографската политика на държавата или да изпълнява своите репродуктивни задължения към социалистическото общество. Вижда се определено тенденция за това жената да бъде еманципирана, но никъде не се вижда тенденция, която да въвлече мъжете повече в задълженията, които са имали жените, а именно грижата за децата, домакинската работа и всички от тези неща, които и днес жената изпълнява. И стигаме до днес. И ето ни днес, нас, момичетата на демокрацията. Дъщери и внучки на жената другар и потомки на жената пазителка. Ние живеем добре. Участваме в политиката, работим каквото пожелаем, обличаме каквото искаме, омъжваме се и се развеждаме без да ни се иска обяснение. Ние познаваме историята си много по-добре от предците си. Но все още почти не виждаме в учебниците по история жените. Ние участваме в политиката, но от 240 депутата жените са едва 56. Ние работим много, но все още получаваме с 13,6 по-ниско заплащане от мъжете. Ние сме много независими и силни, но всяка четвърта от нас е жертва на домашно насилие. Ние сме красиви, но си слагаме силикон и си пълним устните, защото виждаме как се движат тенденциите за красота по телевизията и медиите. Ние сме умни, но все още не прекаляваме с това да го показваме, защото смятаме, че по този начин сме безинтересни за мъжете. Ние сме забавни и креативни, но всичко загубва своя чар, когато прехвърлим 30 и все още сме сами. Ние сме жени. Всякакви, красиви, различни, странни, интригуващи и вярвам, че един ден нищо друго, освен това да знаем, именно това, няма да ни е нужно. Честит празник, момичета! И понеже така или иначе, както казах, идеята на лекции в бара не е просто да се изнесат някакви знания, а и в крайна сметка всеки ще представя нещо, но как той самия го вижда и го чувства. За мен би било много интересно и полезно всъщност да чуя вашето мнение и защо смятате ли, че този диалог трябва да бъде воден и смятате ли, че трябва да бъде воден отдолу нагоре или всъщност държавата е тази, която трябва да поставя именно въпроса за равноправието между половете, защото е факт, че дори да не искаме, това седи в нашето ежедневие и то седи под всякакви форми. Идеята не е да търсим дискриминацията тук или там, ти ме дискриминираш. Не. Идеята е, че ако усетиш, че по някакъв начин си лимитиран и тези лимити са точно защото си се родил в това тяло, мисля, че няма нищо по-нормално и редно от това да говорим за това. В крайна сметка, това е смисъла да бъдем в едно общество и това е смисъла да общуваме. Какво мислите за това? Никой? Няма да мине без дискусия. Аз мисля, че няма да мине без дискусия, ама ако искаш, кажи ти. Направо. Добър вечер. Преди няколко часа беше марша на жените на Витошка.
Оказа се доста интересно събитие, особено защото беше изключително шарено. И това, което ми направи впечатление беше, появиха се медиите, така имаше го едно такова запад с един такъв интерес. Някакви странни жени носят табели и искат нещо. И при което идват и задават просто, вие защо сте тук? И при което аз държа една табела, на която пише да би мирно седял, равни права не би видял, и казва ми, прочетете го на табелата. Да, ама вие какво искате? Нали имаме равни права? Аз питам, ама вие вярвате ли го това? И жената репортерка. И просто начин, по който тя реагира, така смути се и се усети как... Тя сама се усети, че въпрос, който зададе, тя сама не може да се отговори, да. И стана такъв малко странна дискусия. Идеята е, че да, реално де юре всички имаме равни права, въпросът е, че на практика има и такива роли, които не всеки от нас трябва да влезе. И ако не влизаш по някаква причина, било то, когато изглеждаш сексуални предпочитания, каквото и да е, и става малко странно, защото в този момент става ясно колко всъщност са ни твърди преградите в тия представи. На теория смятам, аз всеки мога да бъде всичко. Да, ма подай някаква част от тези граници, които сме си начертали, всъщност се вижда колко имаме нужда да проведем дискусиите. Пък било то, че домашното насилие засяга мъже, или сексуалното насилие засяга мъже, или че всъщност има много мъже, които искат да бъдат родители, или не искат да бъдат родители, или обратното. И докато не почнем да ви говорим малко по-открито от типа на да, окей, това е ролята, ама аз всъщност може би искам това, ти изобщо няма да си зададеш въпроса аз какво искам. Не, или това си ти, трябва да си гледаш това квадратче. Влизай. Да, мерси. Да, между другото, точно това е всъщност идеята, че реално какво правиш, ако не влизаш? Добре, ако влизаш, да речем, че си мачо, изкарваш страшно много пари и караш лъскава кола и всички ти се възхищават, какво правиш, ако не е така? Или какво правиш, ако не си стандарта за красота, който се очаква и който мъжете всъщност търсят, или стандарта характер, който всъщност мъжете търсят, или изобщо всякакъв тип странности, защото аз мисля, че в обществото, в което живеем, изобщо тук, защото всеки си казва за какво ни трябва, нали, тук. Аз разбирам, прочетах един коментар по повод на шествието. Да, в Иран разбирам, в България не, ама ние ако се сравняваме с Иран, просто това представете си, ние, нали, някои от нас възпитават деца. Утре тези деца, дай Боже, ще имат щастието да пътуват или да направят нещо с живота си. И какво? В смисъл, разбиранията, които ние имаме, те не са повече затворени в живота, който ние просто си живеем. Те са така или иначе стават глобални с това, че пътуваме, с това, че споделяме мнение, с това, че пишем в интернет и така нататък. И това формира комплекси, което е по-лошо. В крайна сметка, от всеки един човек може да излезе нещо прекрасно. И аз мисля, че пък най-страшното е това да се затвори в нещо, което не можеш да изразиш, само защото обществото очаква от теб нещо друго. Че в днешно време един мъж и една жена, те наистина са равнопоставени. В моите очи. Моя мъж готви, чисти и пере, както и аз го правя. И той работи, както и аз работя. И това няма нищо лошо, според мен. Абсолютно. Да, Да, абсолютно. Точно това е идеята. За жалост обаче остават много хора, които все още не го правят. Да. Когато двете страни, независимо дали си жена или мъж, дават еднакво количество желание и старание. Защото, примерно, аз не виждам нищо странно в това, той да готви и да измие чиниите и да направи нещо, защото той живее там. Когато го прави с желание, го прави за цел, а целта е любов и мир, това няма никакво значение. Според мен една жена може да бъде също толкова мъж, колкото един мъж, защото аз съм го виждал. Супер! Ами аз мисля, че абсолютно по същия начин. И аз мисля, че точно това в крайна сметка е идеята. И някакси излиза, че феминизма все едно иска да изтика мъжете от тази концепция. Далеч не е така. Повярвайте ми, смисъл мъже. Никой не ви мрази, напротив, смисъл това да имаш феминистки разбирания далеч не означава, че мразиш мъжете или не искаш мъжете. Напротив, това е, борейки се за свобода, която ние искаме да изразим, реално помагаме и това вие да имате свободата, която искате или която ви е удобна.
И в крайна сметка идеята според мен е да се въвлекат и двата пола в това и да се види как може да помогнем един за друг и да живеем по-добре. Или поне тези неща, които седят наслоени като културни разбирания, да започнат да се променят. Защото, както се вижда, много от нещата, за жалост, София не е България и всички ние го знаем. За жалост, да. Да. толкова малко, защото тогава ти, ако тръгнеш да бъдеш войвода, видиш ли ти, някаква част от обществото ще те отхвърли, като жена, която не си седи на мястото. Това си ти дори не си жена. Е такова. Ма той сега го има. Да, и сега го има. А в днешно време в парламента, между другото, олеле. да, може би има жени, които искат да са там. Имаме закон колко процента жени да бъдат спрямо мъжете, което е бати, това е. Да. Който не се спазва? Да. Дами да дадем да покажем, че не сме дискриминативни. Ще разказвам. За историята имате един 18 век, 19, който управлява само на жени, буквално цяла Европа. Имате Екатерина Велика, 30 години управлява Русия. Имате Виктория, 50 години управлява Британската империя. Не е точно. Тя сме воювала, както Елизабет Първа. Говориме за... Мария Стюарт, която се е борила. Имате всички. Да, във Франция. Що за аргумент? Те са управлявали. Те не са били просто така, някой да ги натиска, някой да имат около тях, а те са правили сами. Ама сега те са потомки на някой. Да. Сега това съвсем... Какъв беше аргумента точно? Това е проблема на целият феминизъм и на всичко е това, че повечето мъже изпитват комплекс от силни жени. И Да. Да, ма това е вярно. Малко ще разширим нещата, лекцията. Извинете, че ще въведат темата власт в цялата работа. Да. Тук имаме колеги, които са завършили политология. Те ще усетят на къде върва и как върви мисълта ми. Има следния момент. Някъде около античността се обособяват два типа водещи фигури. Едната е водача-жрец, другия е водачът войн. Проблемът е следният. Още в ранното си развитие хората разбират, че се оцелява, съхранявайки жените. Тоест, жената не бива да бъде войн в този ранен етап, защото тя трябва да оцелее и да продължи рода. Знаете много добре, че един единствен мъж е достатъчен, сега извинявам се, че навлизам в репродуктивна тематика, но знаете, че наистина е възможно той едновременно да има, например, 100 деца. Възможно е 100 жени да бъдат бременни в един и същи момент от един и същи мъж. Това не е възможно при една жена. Затова природата обикновено тя поддържа следния баланс, пази женските индивиди и съревновава мъжките. В началния етап на развитие на човечеството,
това е била същата цел. Съхраняваме жените, да кажем, нали, айде да не отиваме в пещерната ера, но съхраняваме ги в пещерата и ги пращаме в гората да събират семена, а пращаме мъжете да се съревновават с дивите зверове. От тук нататък човечеството е продължило в този модел. Държим жените на страна, ние воюваме и проливаме кръв. Проблемът е, че от един момент нататък кой става владетел? Кой става крал? Този, който държи меч, този, който го върти най-добре. Кой става жрец? Този, който говори с боговете и който съответно има и жени жреци. Тук и жените са влизали във властова роля. Обаче, ние виждаме в историята на човечеството, че все повече политическата фигура се отдалечава от войната. Кралете престават да воюват, започват да стоят на своите престоли и само да ръководят. И от този момент нататък се оказва, че безопасно е за жената да владее. Екатерина Велика не е нужно да влиза в битка. Елизабет I не е нужно да влиза в битка. Тя може да използва само ума си, но не и силата си. Тя може да стои на престола си, без да пролива и кръв собствена. И да, в случая, за съжаление, тези жени, в случая на Елизабет I, тя не продължава рода си, не продължава родно на Тюдорите. Така че виждаме, че не изпълнява в тази си роля, нали, ако някой каже женската функция, тя влиза в ролята на мъж и се реализира в почти мъжка роля. В днешни дни управлението, доколкото виждаме на света, решенията, които взимаме, са все по-далеч от този модел за оцеляване. Ние вече не оцеляваме по този начин. Ние вече не ходим гладни, нали, развития свят. Не ходи гладен, не е нужно да се борим с диви зверове, не е нужно вече да проливаме кръвта помежду си, не е нужно да се борим за ресурси по онзи начин. Ние все още се борим за ресурси, но не по онзи начин, който е било преди това. Затова вече можем да разрушим този модел, защото той вече просто не ни е нужен за оцеляването ни. Ние вече не е нужно да оцелем по този начин. В интерес на истината, дори сега съжалявам, че така го казвам, но в днешния ден една жена може да забремене дори без да е срещала мъж в живота си. Един мъж също може... Да, един мъж... Един мъж, в интерес на истината, в много западни държави също може да стане баща, така виртуално, така да се каже, и също да стане баща. Тоест, тези неща вече всичко се ръководи от вътрешното ни желание. Искаме ли да бъдем родители или не? Искаме ли да упражняваме определена професия или не? Искаме ли да бъдем в контакт с определени хора или не? Искаме ли власт или не? Във всяко едно същество живее желанието за власт, за любов, за приемане. Така че няма значение дали е или мъж, той иска да се реализира по някакъв начин и да бъде приет и уважаван. Затова в днешния дни всичко това е възможно. Проблемът на нашето време и защо феминизмът е важно да го припомняме, е, че живеем в един предел в момента. Света каза край със свободата, вече ни дойде в повече, нещата се развъртиха, вижте на къде отиват нещата. Той мъж ли жена е, тя мъж или жена е, какъв е този свят, нещо страшно, какво става с децата ни, ужасени сме. И същевременно, в същия този свят, в който казваме, че има свобода, виждаме какво става всеки ден насилие. Всеки ден хора размазани по улиците. Всеки ден чуваме някъде там по света масово изнасилване. Може да бъде изнасилено масово мъж или жена. Не, искам да кажа, че темата наистина е важна, защото ние не сме достигнали крайната точка. Не е край, постигнахме свободата до тук. Свободата се брани ежедневно, ежеминутно, ежесекундно и ние трябва да си припомним всички тези неща, защото можем да ги загубим. Защото някой може да каже: не, това не е нужно, да рестартираме системата, да се върнем обратно. Как ще се върнем обратно? Иска ли някой да се върне да живее в първобитно мъжкин строй? Иска ли някой да упражнява насилие върху него? Какво искаме в действителност? Стигнали сме до една фаза в развитието на света и трябва да продължаваме, и то отговорността е върху всеки един от нас. Всеки един може да си каже: ами какво ме интересува? Така и така стоят нещата, така се развива света, аз какво да направя? Не, всички ние ежедневно решаваме кои да бъдем и как да се отнасяме към други. Това искам да кажа, благодаря много. Аз само искам да чуя за физиката, как физиката, нещо имаш там за физиката. Как феминизмът помага на това, каза той. Какво? Значи, не случайно мъжете са двойни, защото имат много
Не. Не, че нещо, ма няма ли професионални жени спортистки? Бих препоръчала някой да отида с кара с Винас Уилямс. Нали? Изключението от правилото винаги... Ама колко процента от изключенията са достатъчни? В смисъл 5-6, нали? 5-6? Жени в армията няма? Да, хубаво, има 5%. Ебала на тях. Вдига най-голямото въстание в Великобритания преди Брекзит буквално. Будика. Някакви идеи, да имате представа коя е Будика? Да. Тя била просто един, който там тръгва и води най-голямото въстание. Това не е до физика. Не е до физика. Не е до физика. Да, само за да не става, защото знам, че няма... Темата е много такава. Темата е предразполага към спорт. Не, заедно. Кой филм? Днеска го дават. Как се казва? За Костадинка Кунева. Костадинка. Повдигна много въпроси за отношението към човека, към работниците, към многото бежанци, които без документи биват експлоатирани в Гърция, и тяхната чистачка. А заминава за там, защото в България лекарите поискат огромен часове, за да оперират сина им. А в Гърция това е безплатно. И това е историята. И тя знам. Ами тя бива наказана от пъти, заплашвана, преследвана, политическо силно. И казва филма, разказва лично как се е виждала, да я преследват, пътят към работа, за връщане, изведнъж доста време преследване, я залива с киселина. Ама не ни разказвай филма. Защото остана. Хората в Гърция това, че тази новина е врожденна, малка колонка, просто е така. Да. Цена за лято, чуденка. Да. Значи, знаете ли, аз знам, че темата е страшно интересна и честно казвам на това, по принцип на това се надявах и идеята, нали, не е за и против и далеч от тук нататък е смисъл, ако нещо бих искала самата аз, понеже така разсъждавам, за мен е за и против не работи особено много за хората, по-скоро трябва да се мисли някъде в средата, т.е. не да, нали, докато другия казва някакъв аргумент и да мислиш как вече може да го обориш, а по-скоро да видиш дали има някаква истина в неговия, дали можеш по някакъв начин ти да обогатиш и така да се върви в някаква среден път за всички нас, който да ни е такова. И понеже така или иначе бях определила някакво време от 15 на минути, което изтече, знам, че темата е много интересна. Страшно много ви благодаря отново, че присъствахте. И така или иначе остава на попитие да продължите темата. Само преди да приключим, бих искала да ви поканя на следващата лекция. И това ще е разстояние в космоса. Лектора даже е тук, ама няма да ви го издавам. Не го издавайте и вие. Но ще е страшно интересна. И аз лично бях страшно впечатлена и от лектора, и изобщо темата според мен ще е много вълнуваща. Ще пътуваме от нашата вселена, тръгваме от нашата вселена и нататък в безкрая. Също така, преди да приключа, ако вие самите, понеже така или иначе ние сме направили проекта, така или иначе лекциите тук в Mixtape ще са до края на май, но ако вие имате човек, който много бихте искали да препоръчате, който се занимава с научна, артистична дейност или нещо, което прави със сърце и душа, ние далеч не търсим най-големите специалисти. По-скоро
е важно човекът, който се занимава с това, което прави, да го прави с съзнанието, че това нещо има стойност не само за него, но и за други хора. Така че ако имате някой в предвид, може да ме пишете на лекции в бара. Лекции в бара си е както го чувате, лекции в бара във Фейсбук. Намерете ни, пишете ни коментари, мнения, всичко за нас би било полезно. Благодаря ви много!